Здравейте хора, днес ще играем нова игра, нали, защото сме гейминг. Така, нека да видим в коя игра да играем. Мисля ето в тази, защото е много яка. Сега ще ви покажа какво се прави в тази игра. И ако искате, може да се абонирате за мен. Дадете палец нагоре. Това е друг телефон, тук ми е YouTube и TikTok, така че може да ме последвате и в TikTok. Камелия Русинова. Да се пиша аз. И също така може да си стеглите играта. Не забравяйте да ми разгледате всичките видеа. Да, много са, но какво да се прави? Между другото правя след няколко месеца. Така, след няколко месеца правя една година, нали, в TikTok и ще бъде много яко. Нямам интернет. Чакай да видя. Не, имам. Така, натискаме. Какво стана би? Чакайте, хора. Айде. Ще почакаме явно маничко или ще угаси и ще се включа като зареди. Ето зарежда, безарежда. Ето я и самата готина игра. Сега ще ви покажа какво се прави с нея. Тук на типа телефона. Тази мацка. Цветка вече ще му предпочитам да стане. Добре, хайде да започваме. Елегантно трябва да пише, така че аз веднага ми преминавам компютърите. Такава май имам. Такава не е. Такава май. Такава имам. Да дам тази. О, тази е много яка. Добре, ще дам диаманти за нея. Нямам диаманти, пас. Да си диамант. Това също е диамант. Ето тази. Много яка тая роля. Добре. Обувки. Найде си не свети. Абонирайте за втора част.